Уважаеми приятели, малко духа, но аз ще сваля заради вас тази да ми се вижда лицето. Качулка, уважаеми приятели, време да направим на кубето един бърз байкчек за епизод 3. Така да започнем байкчека на кубето, рамчицата, копие на кюб, мисля, че на кюб аналог, от някакъв поляк, който си ги прави в Китай, но според китайца, който ги продава, май е фалирал, така че са му останали няколко стотин бройки и просто си ги продава. Той е решил в Полша сигурно, но не е достигнал цена. Аз мисля, че я купих на близо 200 лева. Нормално. Така, рамката отпред. Ето е вилката. Прав, стрежен. Така. Отзад е странен буст, който е 141. Това е ясно, ако сте гледали видеото как го разбрах. Бех си купил глави на 135 и спирачката не можеше да нагласа. И в Вело буст викат: пич, това не е 135 рамка, това е 141. Да вметна тук, че 141 има и спринтове рамки, които да не кажа, че е почти същата, явно тия хартели върват така. Така, рамката я казахме. Всичко е ясно за рамката. Отиваме на скоростната система. 11 51 зъба. Това е скоростна система Shimano 5001 с Deore, изцяло целът. Зех Deore D5001. Касета, верига, курбери и команда. Отиваме на спирачките. Shimano Deore, серия обаче 6001. Те са двубутални. Всичките ми други колела са с 4 бутални. Тук няма смисъл хартела да е с 4 бутални. Допър пост е някакъв китайски дропит 150 мм. Никаква идея какъв е и марката, така че е китаец. Седалката Rock Bros, същата кара другаря Парванов, той ми я предложи и трите ми колелета вече са с такива седалки. Тук за скоростната система смених оригиналната шиманска 5001 плоча 32 с китаец 32 овалка, да мога се върти нагоре по-лесно. Продължаваме с джанти DT Swiss 533D за Cross Country Enduro, цена качество перфектни. Вилчица RockShox, тук може да се види като почистиме Judy Hot 100, заключване цак, цак, нагоре надолу. Продължаваме с кокпита, кормилце RaceFace 760 мм. Така, лапа RaceFace и дръжките RaceFace. Всичко е бате RaceFace. Аз съм фен на голям на RaceFace. Лагерите тук на вилчицата VP Components. Отиваме на главините. Задната сменена, беше Novatec. Сега е китайска Cruiser. Сега ще чуете как звучи. Предна главина Novatec. Стандартната 9x100. Биш, забравя нещо и то е педалите. Също така забравих и гумите, но педалите са Crank Brothers Stamp единички Large. Много обичам тия педали. Същите са ми на Enduro мекицата. Гумите, с които ще карам Търново утра, защото искам с това колело заради многото бър, са Maxxis Icon 29 по 2.2, могат да се карат доста твърдички. Ще видим колко PSI ще ги караме и така. И в общи рамки това е кубенцето. Благодаря ви за гледането. Ударете някой лайк и се абонирайте за скромния ми канал. Чао, чао от мен.